Не ме интересува какво казват хората. Те променят мнението си побързо, отколкото аз усмивката си. Днес съм им героиня, утре виновница. Важно е не какво шепнат зад гърба ми, а дали имам смелост да вървя напред, без да се обръщам. Аз не живея, за да ме харесват. Живея, за да бъда истинска. А истината? Тя винаги плаши онези, които се крият зад маски. Хората обичат да съдят, но рядко поглеждат в собствената си сянка. Те ръкопляскат, когато падна, защото тогава се чувстват по-високи. Но не разбират едно. Аз се изправям всеки път. И всеки път се връщам по-спокойна, по-силна. И малко по-лудичка. Аз не гоня ничие одобрение. Аз съм буря, идваща внезапно, ярка, шумна, неудобна. И който не може да ме понесе. Значи никога не е бил на моята височина. Защото аз не рухвам. Аз се прераждам. Всеки удар ме оформя. Всеки предател ме изостря. И всяка загуба ме учи да печеля посмело. Съм тук, за да се вписвам. Аз съм тук, за да разклъщам светове.